sabéis. Но аз като цяло никога не съм се отклонявал от пътя, който смятам, че е правилния за Левски. Имам претенциите, че аз от 40 години няма човек тук, който да познава по-добре пулса на този клуб. Аз виждам искрица в тунела. Сираков винаги е бил по-оптимист от мене. Виждам и хората, ентусиазма на нашите привърженици, което е вече голямата искра в тунела. Ентусиазма, с който присъстват, ентусиазма, с който помагат, ентусиазма, с който дават идеи и с който искат да спасим Левски всички заедно. Ами Наско се е хванал с тази работа, защото обича Левски, защото си дава сметка, че и голяма част от феновете могат да бъдат, как да кажа, активирани, когато има присъствие като неговото. Защото той все пак доста години е бил един от символите на Левски, от символите на клуба, един от най-аплодираните обичани футболисти. И може би точно такъв човек беше необходим в този момент, за да може да се започне излизането от блатото, в което Левски беше затънал много тежко. Когато работиме с Стоилов, ние сме го показвали, че знаем как да го направим. Не се притесняваме, имаме търпението към всеки един футболист, към всеки един, който работи в клуба, обаче имаме и жестоки изисквания, в буквалния смисъл на думата. Духа на Левски, според мен, вече се върна на Герена. От 25 години идвам ето тук да почивам, да зареждам батериите, да ловувам, да хапвам, да пивам. Само дето сега май няма прасенца. Аматев? Трагедията всеобща е. Прасета няма, имаше по много прасета. Тук сме били на сезон по 150 минимум. Вътре имаме снимка, примерно на нея 17 убити. Помниш ли кога дойдох за първи път? Много добре си спомням първият път, като дойде и орихме на чекърската ливада за прасета. 6 месеца след като се бях отказал от футбол. 97-ма, 18 януари на имения ми ден. Точно тъй. И аз на язовирът, убих, на Бирският, убих една патка. Една патица. И към Сираков, ай той за подарък, тая патка, кая ако е... Такъв скандал ми дигна Иляна, че... Ако я занеса, вика вкъщи, тя Иляна ще ме обули по главата с патка. Беше поканила гости на обед за имения ми ден. Аз пристигнах в 5 следобед. Ами късния следобед нещо отговори. Бях на косъм от изгонване. Аз от малък съм си мечтал, живел съм с
така с мисълта, с идеята, че моята цел е да стигна до първи отбор на Левски. Баща ми, който ми беше поставил преди това условие да се избирам борба, футбол или английска гимназия, аз избрах футбол, ми каза, че избор е един единствен път и трябва да гледам само напред и за футбола. Много рядко стъпахме на трева, но чувството беше неописуемо. Всеки ден виждах най-големите звезди на Левски в първи отбор. Тогава Павел Панов беше кумир на лека му пръст на половин България. Започнах да дишам въздуха около тия хора и, разбира се, повярвах на Янко Кирилов, който ми пое тогава и стана треньор на този отбор. Ми каза: ти, ако ме слушаш, до 3 месеца ще влезеш в юношкия национален отбор. Първо, Иван Луцов ме взе да тренирам директно с мъжете, но влизайки в съблекалнята на първия отбор, чувството е невероятно. Първо е смазващо. Само като влизаш в тази съблекалния, аз и сега в момента, в който говоря, и настръхвам. Дебюта ми, мисля, че беше в Благоевград, 15-ти минути преди края на матча, Иван Луцов ме пусна и следващата седмица даже започнах и като титуляр тук на Герена. Като футболист на терена, Наско Сираков беше изключително харизматична фигура. Имал съм възможност, за щастие, цялата му кариера да мине през погледа ми. Спомням си още първите години, когато беше бледен юноша, заедно с всичките свои колеги от онзи златен син отбор. Тогава хит беше Гибона, Боби Михайлов, защото те бяха млади, вече бяха влезли в първи отбор. Но още първата година, не знам статистиката, но вкарах няколко гола. Но аз играех като типичен полузащитник. Не ми е минало през мисълта, че мога да стана голмайстор на Левски за всички времена. Първите години играеше по-скоро в средата на терена, винаги с вкус към атаката. Имаше и такива куриозни случаи, че беше слаган като десен бранител в някои от важните мачове на националния отбор. Спомни си, Иван Луцов, лека му пръст, го пусна в един много важен мач срещу Норвегия, където той вкара и гол. Наско тогава игра като едва ли не като десен бранител, на такава позиция беше. Горе-долу на такава позиция беше, когато вкара гола си срещу Италия в откриването на световното първенство през 1986. Беше абсолютен лидер на отбора и може би не случайно стана и голмайстор номер 1 в историята на Левски. Толкова много мачове съм коментирал на Сираков, толкова много голове съм му коментирал и съм му се възхищавал. Даже аз на времето го кръстих мистър гол в българския футбол, което си беше така, между другото не беше кой знае какво откритие. По принцип, тя реално е сребърна. Ние с Тони Полстер се гонехме през цялата година. Тони вкара последния матч, мисля, че 4 гола и ме изпревари. Аз бях на морето. Когато изведнъж се чу, че някакъв румънец почва да вкарва по 4-5 гола на всеки матч, Каматаро за 6 мача мисля, че вкара 21 гола. Нареждане на Чаушеско, че трябва... Точно така беше, че трябва да... Румънец трябва да спечели златната обувка и не изпревари и двамата. Това стана достояние УЕФА и официално му отнеха този приз. Обаче пък не се сетиха да ми изпратят. На Тони може и да са му изпратили златната, но на мен не ми пратиха сребърната, така че бронзовата ми обувка е долу в музея, съм я дарил на Левски. Имах щастието да играя с две поколения футболисти на Левски. Първото моето поколение с Боби Михайлов, Пеп Петров, Краси Коев, Ники Илиев, Кокала, Гибона, с които ние бяхме израснали заедно, ние се с затворени очи, както се казва, можеше да и играхме на терена и мисля, че хората го оценяваха и го оценяват до сега, защото според много левскари това е най-силният отбор на Левски за всички времена.
Нали тогава им казах на Христо и на Иван повече с тоя пикап да не ми се влачат, не мога да ги събереме прасета, като чуят моята пушка да гърми, да идват с камион направо. Няма да се занимават с пикап. Абе, добре, че те пратих там на оба позиция. Няма да се караме. Ти хубаво ме прати, ама те трябва да се оцелват тия прасета. То трябва да око да имаш. Аз от тогава още не съм виждал така издънено изрове на гората. Както там беше. Ама голям глиган, не? Голям глиган беше. На 200 кг. Четирма човека не мам да го мръдна. Тогава една седмица мускулна треска от тегли. Бе, и аз се убих тогава да ти кажа. Общо взето имах така възможността и щастието да бъда съотборник с лидер и спортист и футболист като Сираков. Може би в този период към 93-та-4-та година вече беше един от най-силните отбори в историята на Левски. Отбор с отлични и прекрасни футболисти, отбор с добри треньори и безспорен лидер Сираков. След завръщането ми от Испания, вече с новото поколение Цанко Цветанов, Кремен Лиев, Мъри, Илян Илиев, Кайзера, Боримиров, където отново бяхме абсолютен доминант в България. Отбор, който също донесе изключително много радост на левскарите и разбира се, този 7-1 резултат, който също остана в историята. Със сигурност в съзнанието на лескарите остават незабравими мачовете 7-1 с ЦСКА в 4-те гола. Мача с Локо София, в който Локо София беше също много силен отбор. Имаше един матч. ЦСКА им поведе 2-0 на стадион Васил Левски и Левски ги обърна от 2-0 на 3-2, един страшен дъжд. С Пламен Гетов изнесаха лекция, а Наско се забавляваше. Той беше като професор сред начинаещи студенти. Сложи топката, стъпи и отзад с крака подаде пас към вратата, нали, от корнер. И Пламен Гетов отбеляза победния гол 3-2 или изравняващия 2-2, сега вече нямам спомен. Но това е шедьовър пас. Обожавах да го гледам като футболист. Аз не съм пропускала матч в България. Пътувах сама с ладичката по това социалистическо време. И сама с ладичката отирах в Стара Загора и бяхме 10 човека на стадиона, аз бях една от тия 10. Когато отиде като истинска, наистина невероятна звезда в Реал Сарагоса и президента на Реал Мадрид, който беше приятел с президента тогава, който беше на Реал Сарагоса, дойде да гледа тренировки в Сарагоса и каза: този футболист до година ще го искам в Реал Мадрид. Контузията, която получи вече като футболист на Сарагоса, ако не се лъжа, стана тук. Още преди беше подписан договор. Вече игра се тогава матч между Левски и Сарагоса. И съм сигурен, че до голяма степен му повлия на международната кариера. Сега не знам дали сте запознати, поне тогава така се говореше, че Наско имал много сериозна оферта и от Андерлех. Андерлех от Брюксел, които по това време бяха един от много силните европейски отбори. Дори казваха, че и сумата, която са предлагали от Андерлех, е била по-добра от тази, която са давали Сарагоса. Наско избра Испания. Той преживя 2 или 3 операции, вече не помна, на коляното и една година само се възстановяваше, когато отиде в Сарагоса и не изигра нито един матч. Това е един много, много тежък момент за него. Разбира се, при мене се случи така огромното нещастие да се контуза след 40 дена. Последните 2 години тук не съм пропуснал нито един матч за контузия. Изкъсах кръстни връзки, 13 месеца не играх. Ужасяващо за един футболист. Върнах се 89-та година на терена. Играх втората година в Сарагоса. Имах още една година договор, но реших да го прекрата. Аз смени се ръководството на клуба, не бях щастлив. Прибрах се в София и след това подписах с Еспаньол.
и отидах една година играх в Барселона. Точно тогава дойде и Христо Стоичко в Барселона, така че бяхме семейно почти всеки ден заедно. 91-а година се прибрах в България. Годините след които той се върна от Сарагоса и от Ланс фактически и се върна отново в Левски като футболист, той буквално поведе четата и те се забавляваха и размазваха отборите в България. Станаха веднага шампиони. Беше изискателен към всички млади футболисти, които бяхме тогава по-млади. Но пък и същевременно, когато нещата не вървяха, знаеше, че има кой да ги обърне в посока. Така че беше създаден един хегемон в българския футбол с всички нас като футболисти и моите колеги. Една група, която стана голяма част от тях четвърти в света, като играчи на Левски и други. Това бяха годините в знаменитата победа 7-1 на ЦСКА, но основният лидер и всичко беше Сираков. Голяма част от головете му бяха много красиви, вкарани с или с сила, или с финес, с интелект. Само преди секунди Наско ти ми каза, където е Сираков, там е и победата. Еми да, потвърждавам го това. На мен с Христо отношенията винаги са ни били отлични. А така че говорим си за абсолютно всичко. Може би ще трябва да се повтарям, но... Абе, Матев, как може да ми прекъсваш интервюто с тая грозна песен? Напротив, песента е разкошна. Не мога да я слушам. Не мога. Само ви. Нарочно си я сложил тази песен, за да ме дразни. Наско много добре знае. Аз никога не съм ги делил в моята спортна кариера ЦСКА или ЦСКА. Никога. Това, че съм играл за ЦСКА и съм воювал за ЦСКА, няма нищо общо това, което ние като състезатели, като приятели сме го придобили във времето. Как така ви се задържаха вашите отношения през годините? Аз им казах, че нашите отношения винаги са били изградени на базата на честност, а ние двамата сме хора, които изключително държиме на честните човешки взаимоотношения. И самия факт, че вече 40 години, когато и да се видиме, изпитваме удоволствие от това да контактуваме и да си припомним. По-малки бяха други нещата, но много слушахме. Ние много слушахме батковците. Аз винаги казвам, него, независимо, че сме вече, минахме вече и 50, и близо сме вече на 60, и много уважение кажеш, абе, бат Насо, или бат Гошо лека му пръс, или батя Ян лека му пръс. Аз се го спомням първи мач на национален отбор, когато бяхме в Велинград, никога няма да го забравя. Почна да ги пита, бе, кой ще играе, кой няма да играе. Първите, които искаха, нали, като най-малък или като виждаха, че има някакви качества, които могат да бъдат използвани за този матч с Белгия, беше Наско. Дойде Наско, батицо, пуснете го от лявата страна, ще атакува, ще влиза в средата на терена, ще помага, той най-малък, хъс, първи матч, все пак. Помня, когато гледахме за грами, колко имаш 50 хиляди стадионове и повече. И повече, сигурно, да. Просто го надуших, тая левица я надуших тогава и викам, той ще я центрира един-два пъти хубаво, няма начин да не го уши. А на ФАВ тогава му бях обещал на световното, поне спяхме в един хотел повече от месец и бяхме сприятелили и му казах след първия мач в Белгия, викам да знаеш, в София ще те уши, а няма мърдане. Когато стоиш тая бяла фанелка, защото много от нашите мачи в национална отбор играхме с бяло. Нали, много малко мачо с червено, много тежаха те. Нали. Не беше за всеки червеното, но имаше един такъв колектив, който те самите го бяха създали още от 82-3 година, когато той е заоплучен мач в Сплит. Но после пък доказаха, че могат да се класират за основно първенство. И на нас ни даваха един стимул. Се върнахме от световното.
най-големите лескари ходеха и му скачаха по врата и го целуваха. Както и най-големите цискари ме целуваха мене. И това е единствения случай в новата история на България след 89-та година, когато целият народ беше абсолютно обединен. България имаше фантастични футболисти в този момент. Едно поколение, което играеха звездите в чужбина, сблъскваха се всяка седмица с най-добрите футболисти по това време. Играли сме срещу тях, бяхме видели, че не са толкова страшни. Бяхме изцяло отдадени на футбола. Това е излизане на футболисти след 89-та година в по-така ранна възраст в чужбина и изигра огромна роля за представянето на този отбор. Точно преди легендарния матч на Парк де Пренс, месец преди това Димитър Пенев беше казал, че Наско Сираков е лидера на отбора му и той не може да се лиши никога от лидера си. Обаче, като дойде матча за Парк де Пренс, не знам какво стана сега вътре там в отбора, той ми го взе. И аз направих един доста остър коментар, че как може сега един треньор да не взима лидера си на отбора в най-важния си мач за годината. Нашите, слава Богу, биха тогава. Наско Сираков остави невероятна следа в националния отбор на България. Дори въпреки, че там присъстваха футболисти, които играеха в световни отбори, много по-известни, отколкото българските, смея да твърдя, защото така до голяма степен познавах и обстановката в националния отбор, че Наско беше неформалният лидер в отбора. Неговата дума много се чуваше. Смисъл такъв, аз съм сигурен, че не съм присъствал на разборите тогава на Димитър Пенев, но съм сигурен, че когато Сираков е казал нещо, то се е взимало предвид. Казал Боримиров, го пуснал да охапи двама, той никой не охапа. Не, защото ти не можеш ли ти да сдавиш там някакво? Мен ме поставя и ми вика, задръж резултата. И аз се запомня дословно указанията. Така че втория мърс съм титуляр. С поведението си на терена, най-вече, защото ето това, което казах преди малко за него, с това, което представляваше Залески, той горе-долу беше също и за националния отбор, където също вкара фундаментални голове. Изключително важни голове. И не говоря само на световното първенство. Наско при това вкара на Франция, тук прекрасен гол вкара на Белгия. Въобще той беше футболист, който измъква от себе си повече от това, което би могъл да даде. И Мерцедес 380 с благородния цвят на собствената му коса и да обяснява, че неумишлено е паркирал на запазените места на босовете на Warner Brothers. Доволен е Наско, въпреки че не вкара гол на гърците. Затова се и пъчи пред камерата. Българинът си е българин. След тази победа започнаха и сметки. Ти ако паднат, уни ако бият с малко и така. За всеки футболист е чест, задължение, отговорност и мечта да облече националната фанелка. Аз съм я обличал 83 пъти. Разбира се, болести, контузии ми попречиха. Сигурно съм щял да... Най-нормалното нещо беше да имам над 100 мача за националния отбор. Мисля, че имам и 23 гола, без да бия нито една дуспа. Аз съм гледал от баща ми като спартанец. 17 годишна възраст, деня ми започваше до 24-5 години, денят ми започваше в 7 часа с 250 лицеви опори и 250 коремни преси. Няма Нова година, няма Коледа, няма... Това е всяка сутрин, за мене с това започваше деня. Сега какво да кажа, по някой път може би прекалено самонадеен беше в някои ситуации. Но пък, както и споменах преди малко, когато трябваше да поема отговорност, винаги е поемал. Абе, от една страна не е много така желателен да имаш като футболист, като Сираков, защото той си има някой път своите виждания за тренерското съдийство в тренировките. На всички футболисти тогава дадаха апартаменти. На него не му дадаха апартаменти, защото е бунтар и защото бил недисциплиниран. След това на всички раздадаха леки коли. На Наско Сираков не му дадаха, пак заради това, че беше такъв.
Но от друга страна, чисто вече, когато говорим за мачове, за професионал, ако имаш повече футболисти като Сираков, Левски можеше да се бори за европейската титла. Разбира се, че сега се говори конкретно, той беше технически, ако не съвършен, поне близо до съвършенството. Играеше с глава, със сигурност, по времето, когато той играеше футбол, със сигурност е бил в десятката на най-добре играещите нападатели с глава в Европа. Аз имам самочувствието, че в наказателното поле съм бил смъртоносно опасен за противника. Това го знам, това съм го усещал. Само, че това съм го постигнал с зверски труд. Смятам, че ние свършихме нашата работа така, както никой може би в България и най-големите оптимисти не са се надявали и не са очаквали да я свършим. Беше изключително удоволствие да се наблюдава, както се казва и както я наричаме от години вече, синята приказка на Левски. Под ръководството на Станимир Стоилов и с спортен директор Наско Сираков, те бяха един изключителен тандем тогава и сега са такава, в интерес на истината. Левски показа едно такова израстване, че започна да се равнява с над средното ниво европейски футболни клубове. Когато тръгнаха нагоре нещата, спомняше тук един матч с едни словенци, публикум се казваха, бяхме загубили първия матч и фактически приказката започна оттам. На реванша нещата не вървяха. В края на първото по време вкарахме един гол и оттам Левски сякаш се опришти. После елиминирахме Оксер. Оксер беше трети отбор във Франция, тогава са страхотни футболисти в него. След това в групите победихме Динамо Букуреш. Едва загубихме в Москва от ЦСКА Москва, а те бяха спечелили предишната година купата на УЕФА. Дойде тук знаменитата победа срещу Олимпик Марсилия. Тогава някакси настроението по трибуните не само че беше еуфорично, беше и поведение на хора, които са сигурни, че отбор им ще спечели. Първата ни среща първо като ръководител на Наско беше след като се върна като спортен директор 99-та година. Аз бях още футболист. Успяхме да направим отново звезден отбор, 3 години подред шампиони. Това бяха първите години на Сираков като ръководител, носители доста пъти и на купата. И след период, в който след това беше прекъснат и за него и за мене, той като директор, аз като футболист, който продължи не дълго време, една година. След една година Сираков се върна като спортен директор в клуба. Станах ръководител на 36 години. Имах щастието да работя с фантастични треньори в чужбина. Радомир Антич в Сарагоса и Луис Арагонес в Еспаньол. Изключително много съм научил и от двамата. Как да се конструира един отбор, как да се държиш с футболистите, с отделните футболисти, с колектива като цяло. Но когато станах на 36 години първо спортен директор и след 6 месеца и изпълнителен директор на Левски, да, знаех много, знаех какво искам да постигна. Аз знаех как искам да изглежда отбора на Левски. Само в България, вероятно и само в Левски, човек, който е супер успешен, може да бъде държан настрани. Него го болеше, че не му даваха да бъде част от това, което най-много обича. И когато преди това беше доказал кой е като ръководител на Левски, 10 години той абсолютно съзнателно беше държан извън Левски. Стотици пъти е виждал различните си ситуации, през които е минал, как е станало всичко, какво се случва в момента в Левски, как този отбор се унищожава, умира и така нататък, как се съсипва. Той е виждал какво би направил с Левски. И когато влезе в 6:30 сутринта в спалнята и ме събуди и ми казва: Васил ми дава акциите на мене,
той вече е знаел какво ще прави с Левски и как ще изкара Левски от тая ситуация. Самия факт, че можеш да поемеш риск, отговорността от там, където си бил на върха. На върха в своята кариера като футболист. На върха в своята кариера като директор на Левски. И да отидеш и да заложиш името си. Да спасиш това, което обичаш. Акциите е най-логично и най-заслужено да бъдат в Наско Сираков. Господ си знае работата. 15 май е неговото възкръсване. Първият човек, който ми се обади, когато дойдоха акциите преди близо 2 години вече стане, вечерта, беше Ицо. И вика, бат, аз връщай ги веднага тия акции. Ако не знаеш, какво те чака? Вика, не знаеш, какво те чака? Абе, викам, Ицо, аз имам отговорност, бе, това е мисия за мене. Не, това е, аз така чувствам нещата. Аз трябва да се захвана с това нещо. Аз мисля, че мога да спася Левски. Слушай, какво ти казвам, ти ще се побъркаш, няма да имаш нормален живот, няма да спиш. Имаш ли, бе? Имаш ли този нормален живот? Всичко беше прав, обаче и аз бях прав, че трябваше да се хвана няма с това нещо. Той спеше по 2-3 часа. Имаше един момент, в който много сериозно се бях оплашила за неговото здраве и за живота му. За живота му. Тези последни сега 2 години. Тези последни 2 години. Знам през какво премина. Когато отсякъде трябваше да получава помощ, знам как поискаха да го забиваха ножове в гърба. И той се събуждаше, ставаше, стоеше по цели нощи, пушеше цигара след цигара, пиеше кафе след кафе и гледаше в пространството. Както казах, той не е много, когато му е тежко да споделя и да говори. Нямаше и нужда да говори, аз виждах. Имало е случаи, в които съм ставала, когато той става и просто седим и мълчиме двамата, не си говориме. Защото виждаме, че е кошмарно. Нито, кълна ми се, че нито за секунда не съм се усъмнила, че той ще успее. И се опитваха уникални, по уникален начин да го подхлъзнат, да го унищожат, да го унижат, да го накарат да хвърли акциите. Удържа. И мисля, че това е най-великото нещо. Имаме еднакви цели, особено когато работим в Левски, и еднакви идеи. Знаем как да управляваме клуба по левскарски. По-спокоен съм, когато няма други хора, от които да зависи моето бъдеще или бъдещето на Левски, а зависят от Сираков. Тези двамата, рано или късно бебето ще лети, защото те са показали, че го могат. От 2006 до 2022 година са станали само по-опитни и по-мъдри, което е изключително важно за успех. А може би сега те двамата могат да обединят толкова много синя България, колкото никой до сега не го е правил. Така че Левски ще бъде там, където му е местото, а местото на Левски е в небето. Не има значение колко са дните. Никакво значение няма. Защото рано или късно птицата вече излетяла. Ела сега, татко, да ти попита нещо. Ела тук. Я кажи, татко, колко гола ще вкара на Светона? Кажи, татко, колко гола ще вкара на Светона? Да, ти. Добре. Добре, бе, бат Насо, ти 2, 3. 3 внучки сега. 3. Две щерки. Да. Кака Иляна, там е тя капитан на отбора. Да. 3 внучки. 3 внучки. 2 женски кучета. Как я раваш? 2 женски кучета и женска котка. И как я караш? Първата работа като цар. Цар в женското царство. Цар в женското царство. Това, което пропуснахме с дъщерите ни, сега го даваме двойно и тройно. Двойно и тройно. Ходиш по море, по Балкан, ски. На 5 години сега кара ски. Къде аз на 5 години съм качал на ски? Какво правиш ти? Нема шанс да тези работи. Имаме 2 прекрасни дъщери и с извинение към тях 3 още по-прекрасни внучки, които толкова дълго чакахме с Иляна и които ни носят фантастични емоции.
по-строгия човек в семейството съм аз към дъщерите ни. Той обожава дъщерите си. Да, той беше активен спортист, когато растяхме с сестра ми. Тогава лагерите бяха много по-дълги, отсъстваше така по-дълго от къщи и когато се връщаше, винаги държеше да се държи добре с нас, да ни огажда, винаги се връщаше с подаръци по същия начин и с дъщерите ми. Слаб баща ми не съм го виждала. Истината е, че той е човек, който преживява нещата си вътрешно и със сигурност и да е преживявал нещо, нас като семейство ни го е спестявал. И може би пък това е хубавото, защото аз съм по същия начин и това съм го наследила от него и така в годините съм успяла да го запази и мисля, че това е здравословно. Обичаме интересните книги, двамата сме любители на фентази. Всъщност той ме запали по това да чета, всъщност аз чета много. От 6-7 годишна възраст започнахме да играем на шах, на табла. Като дядо, той страшно много обича децата по принцип и много се играе с всичките си внучки. Като баща и приятел може да разговаряме. Така много е всеотдаден. Пак ще кажа, той е моето момче. Наистина, защото пък живота ни прекара през такъв водовъртеж двамата заедно. Той много ми се смее, защото аз винаги казвам, че е много съдбоносна нашата среща, че не е случайна тази среща, че това е малко по-различна любов от всички останали любови. Той се забавлява с всичките тези мои. Нали, всеки си въобразява, че и смята, че е единствена тая любов. Аз ценя всичко в съпругата. Виж, да ти кажа, ние винаги сме чувствали изключителна опора от ответната страна. И имали сме. Не е някакъв определен момент от детството, но и до ден днешен тази слава я усещам в моментите, когато постигат успехи, защото пък тя е свързана с това да радват страшно много хора. Получават любов от тях. Това са моментите, в които усещам тяхната слава. През останалото време те си моите родители. Ако този човек, моят съпруг, любимото ми момче, не беше при мене, в моя професионален път, аз нямаше да успея. Бати Наско е фантастичен герой. Защо? Човек, приятел, баща, дедо. Те са много неща, те са свързани. А да бъдеш фантастичен, ти трябва да си нещо повече. Затова за мен Наско е един от малкото, който ми е помогнал в моя спортен живот. Така че, това е моята първа фанелка с номер 7 в националния отбор. И пише така на Наско Сераков с най-добри и приятелски чувства. На 23.09.87 с тази фанелка беше първият ми официален мач на националния отбор. Топката на главата ти сложих и 1-0 за България. Честит юбилей, Наско, 60 години. Жив и здрав. Ето, това по-ценен подарък, приятелю. Благодаря ти. Той това цял роман написал. Но, това и дойде специално от щатите, за да го напише. Трогнат съм, братле, благодаря ти от сърце. Не, аз да му направя един подарък. Това е пък моята фанелка от този мач. Нямаш ми имена, бе, той. Кой е 10-ти номер? Нямаше. Набиеш. На Гранде Стоичков от сърце. С тази блузка и с този гол го вкарах завинаги в националния отбор. А, така. Така че... Заповядай, брате. Той е мой към... Сираков, дай да те намерим тук една къща, да я стегнем, да я нагласим. Той вика, ти си луд. Тук като дода печката ми напалена, мизенцето готово, ракията на масата, аз да додат в истинала къща, да търся, да ям, да таковам. Това няма как тука да се случи. По-добре тук. Е. При него винаги е имало бури. Винаги е имало някакви бури. А всичко е правил само за Левски. Има една страхотна статистика. От Хасково или не помня, или от Варна се връща в Левски като млад футболист. И следващите години, докато играе в Левски, Левски е шампион.
отива в Сарагоса, Левски спира да е шампион. Връща се, Левски отново става шампион. Напуска Левски, отива в Славия, Славия става шампион, Левски отново спира да е шампион. Връща се като изпълнителен директор, Левски става шампион. 2000, 2001 и 2002 и 2003 мисля, че напусна. Левски отново не е шампион. Връща го Тодор Батков 2004 година, до 2008 година Левски отново е хегемони шампион. Напуска 2008 година до момента, в който сега се връща, вече като собственик. Уникална е съдбата. Наско Сираков е най-успешният футболист на Левски. Наско Сираков е най-успешният ръководител на Левски. Наско Сираков ще бъде най-успешният президент на Левски. Това е Наско Сираков. Значи аз смея да твърдя, че пожелавам на всички треньори или изобщо хора, които работят в футбола, да имат ръководител, дали спортен директор, дали президент, както е сега случая, като Сираков. Наско със сигурност влиза със златни букви в футболната история на Левски и така вече повече от 40 години. Истината е една, това е най-успешният футболист и ръководител в цялата история на Левски, откакто съществува този клуб. Левски е... Аз съм дал изключително много на Левски, но Левски ми е дал всичко. Мен Левски ми е живота. Are you prepared for it? Then let it happen. Rise up!